Той е Ремзи, тя е Петя. Запознават се преди 10 години в Тракийския университет в Стара Загора, където и двамата изучават ветеринарна медицина. А тяхната съвместна история продължава вече 9 години, откакто са заедно като двойка. След като придобиват професионален опит във ветеринарна клиника в София, решават да се върнат в родния град на Ремзи – Пещера. Тук те отварят собствен ветеринарен център, в който лекуват домашни любимци. В Пещера очакват да посрещнат и отгледат първото си дете. За професията ветеринарен лекар и за живота в малкия град ще си поговорим с Ремзи и Петя в следващия репортаж. Здравейте, Петя и Ремзи! Здравейте! Кажете, защо решихте и двамата да се занимавате с ветеринарна медицина като ваш професионален път? Това за мен винаги е било някаква мечта, още от малък. Който му познава може да го потвърди. И в момента имам осъществена мечта, която съм реализирал. И много се радвам. А за теб, Петя? За мен ветеринарната медицина общо взето не е нещо, което ти избираш, общо тя те избира и като цяло е призвание за цял живот. Така че се радвам, че съм успяла да направя това, което обичам и което искам. Защо решихте да отворите ветеринарен център тук в Пещера, а не, например, в София, по-голям град? Преместихме се тук, защото искам моите деца да пораснат в град Пещера. Защото смятам, че тук условията са доста добри за едно дете, да има много хубаво, щастливо детство. И поради тази причина все пак работата се е работа, семейството е преди всичко. А за тебе, Петя, как беше прехода? Защото все пак ти идваш от Бургас. Честно казвам, когато си с любимия човек, няма значение къде живееш. Любовта е на първо място и затова избрахме така град Пещера като място за живеене. Какви услуги предлагате тук във вашия ветеринарен център? Предлагаме широка гама от услуги и широка гама от апаратура съответно, за да можем да сме най-полезни на нашите пациенти, да можем да поставяме абсолютно точни диагнози. Като клиниката е специализирала главно за домашните любимци, кучетите и котките и другите домашни любимци, където се изискват по-специфични грижи. Апаратурата, която имаме и изследванията, които ги правим, гледаме да бъдат много прецизни и за всяко едно нещо като изследване стоят доста като знания. Това, че сме млади, не означава, че отстъпваме в най-големите клиники по качество, по каквато и да причина. И освен широката база... Имаме и хирургия, правим хирургични операции, ортопедични, инфекциозни болести. Се занимаваме също вътрешни болести. Колежката доктор Липчо е много добра и доста тясна специалист в дерматологията. Правим доста такива различни изследвания, които тя може да каже малко повече. Стоматологични услуги също предлагаме, лечебни храни за всяко едно различно като заболяване, ако се изисква лечебна храна. Най-добрите медикаменти, които може евентуално да се работи в една клиника, с тях работим. Относно за качеството на медикаменти нямаме компромис. Какви хора идват при вас и водят домашните си любимци? Идват хора не само от град Пещера, за което аз много благодаря за хората от града, че имат ни доверие. Мога да кажа, че доверието е двустранно, не е само да кажем от едната страна. Винаги съм споменал на хората, че доверието е двустранно. И се радваме, че имат доверие и с тях подкрепа, нещата се получават. Когато и хората са разбрани за всичко, нещата няма как да не се получат. Хубавото, че ние преди това работихме в София. Имаме клиенти, които си идват от София и в град Пещера. И аз им ги препоръчвам, че има пещерски татли на местата, където могат да обикалят, в крепостта Перистера. Правим доста голяма реклама, не спираме да правим реклама за града. От Пазарджик идват хора, за което може би е повод за гордост от София, Пловдив, Панагюрище, от съседните села, да кажем, идват
ме е страх да не пропусна нещо, но доста отдалече, дори от Велинград идват хора, което много се радваме, нали, за такава доверие към нас. И ние също към всеки един пациент се отнасяме с много голямо внимание, с много голяма любов, защото без да имаш любов към домашните любимци, се стремиш това да се разучават, да се учи различните заболявания и тяхното лечение, няма как човек да има успех. Или някой път казва, няма как без практика, няма как без теория, аз казвам, няма как да стане без теория, без практика, когато човек иска да има успех. Трябва да всичко да върви ръка за ръка. Това е голяма отговорност, нали, за нас. Да. И ние Ние си радваме, да. че наистина ни обасуват и идват от... Поемаме цялата отговорност за всичко, Да, от защото всяко едно нещо си е отговорност, да. Абсолютно, да. Вие какво съветвате хората, които имат домашни любимци? И преди да се вземат домашни любимици, там доста добре да се запознат какви са нуждите за да се отглежда дали куче, дали котка, зайче и дали този човек е готов да даде своето време за този домашен любимец. Все пак те не са играчка, а имат нужда от много грижи, имат нужда някой път от лечение, когато са болни и съответно това нещо трябва да се прецени наистина и Да, човек да се подхожда с отговорност. защото може да бъдат нещата и доста опасни, ако да кажем от незнание се взимат някакви решения. Това по-добре човек добре да се информира, може да идва тук, да се консултира. Ние сме готови да консултираме всеки един човек, не сме върнали никой. Мислите ли, че има бъдеще за младите специалисти точно тук в град Пещера? Разбира се. Да. Не смятам, че има някакъв проблем. Смятам, че човек, когато иска да се реализира и когато наистина прави със желание това, което прави, би се реализирал навсякъде. Да. Стига да го прави с желание, да има необходимите умения и знания. Да. Ремзи, ти си роден тук в Пещера. Кажи ми някой твой любим спомен от града. Любимите са ми страшно много, но един от така запомнящите се, когато имаше състезания. Аз съм учил в Свети Патриарх Евтимий, в Велики, както му казват тук, и там имаше състезания с шейни, различни такива и беше ми много забавно. Тогава бях спечелил на първо място, може би затова се сещам като много добър като спомен. Това никъде не съм срещал някъде друг да училище да може да организира подобно нещо, което на всичко беше, нали, много добре. И организирано, проведено, всичко беше безопасно. Ремзи, твой род е от Пещера. От колко време са тук? Те са кореняци от тук. Моя дядо имал фурна, кафеджиеви ги знаят, имал също така и неговият син имал също правил хляб, но също така се занимавал, имал и файтон с кон и свършил разходка за хората от ЖП гарата, доколкото баба ми разказваше, нали, хората чакали в ЖП гарата да ги закарана от една точка А до точка Б и това е. От доста, много години са тук. А ти, Петя, ти си дошла тук от Бургас. Кажи в Пещера какво ти направи впечатление? Има ли местенце, което да ти е любимо? Сега аз много обичам природата и целият град е много впечатляващ заради това, че е обграден от планини от всякъде, така че гледките тук са уникални и затова не мога да избера точно конкретно място, но просто това много ми харесва. Аз съм голям любител на природата и това не са много впечатляващо в града. Да, пък много хора, да кажем, от Пещера не ги забелязват, за което е тъжно. Първото нещо, което се вижда като влезеш в града е планината. Как си представяте бъдещето на град Пещера след 10 години? Оптимистично настроен съм. Пещера винаги е бил силен град като и инфраструктура, като място, където човек може да се реализира в доста различни като области. Както, нали, Биловет, Пещера има голяма гама, доколкото те някои са ни пациенти, идват тук стопани, тяхните стопани и имат различни лаборатории, много неща, където те са на световно ниво. Обувни заводи сме много известни с хубави здрави обувки, който всеки човек може да се изслука, така мога да го кажа.
всеки е чувал дори и Бургас за Да. пещерските лъвки. Даже там се предлагат много. Да. Не само аз сега в момента казвам някой имам нали, Винпълна пещера, много други като отрасли, където човек може да се реализира. Нали, има и може и IT специалист, нали, това може вече навсякъде да се реализира това нещо. Имаме козметични студия, много неща. Смятам, че бъдещето ни е в младите хора и има ли такъв пример, както например ние сме се върнали от София в Пещера, смятам, че може да привлечем краки. Има все повече млади хора, които да останат тук в Пещера. Да. Много ви благодаря за това интервю. Да, ние също много благодарим за интервюто, вие бяхте страхотни. Петя и Ремзи са прекрасен пример как млада двойка решава да загърби големия град и да избере Пещера като локация за кариерно развитие и за отглеждане на своето потомство. Те гледат оптимистично на бъдещето и вярват, че един истински професионалист може да се докаже навсякъде.